Здравейте на 19 април с Култура БГ. Днешното ни предаване е изключително интересно. Разбира се, ще има и включвания от президентството, където се случат изключително важни, поне така се надяваме, събития за нашето любимо отечество. Но първата ни тема също е свързана с нашето любимо отечество, тъй като излиза дълго очакваният нов филм на Виктор Божинов «Голата истина за група Жиголи». Той всъщност вече излезе, тъй като е в кината. Той самият е тук, заедно с прекрасната Лилия Маравилия. Добре дошли. Продължаваме ние съвсем системно по нашите теми. Направо започвам разговора, че вижте колко е сложно. Не знам кой ще се намести, Господи Боже мой, и всичко останало. Голата истина за политическия живот. Голата истина за политическия живот. Ще ни отнеме доста време да я разберем. Между другото, за разлика от група Жиголи, господин Божинов, почвам не съвсем кавалерски с вас, но както се казва, вие сте в така, основата на този проект, към който са насочени огромни надежди за хубава българска комедия. Явно е така, защото наистина очакванията са големи. Рядко се появява така в българското кино жанър, комедия, още повече придружена с добра музика. Да, аз съм в основата, аз не съм само в основата, само аз. Разбира се, има и сценарий, и сценарист. Ние подходихме по правилния начин според нас, да си разпределим отговорността. Голямата тежест на началото на проекта винаги го отнася сценаристите, знаеш. Ваня Николова е в епицентъра на събитието. Ваня Николова, заедно с Нели Димитрова. Те се постараха доста, за да бръкнат в така, да направят своите проучвания и да бръкнат в раната на тази тема музика. Разговаряха с много музиканти, за да може в крайна сметка това, което заляга в сценария, да носи верния аромат на отношенията, всъщност, които битуват в тези среди. Нали? Още повече, ние си казахме, че искаме да направим музикална комедийна драма, която да носи по някакъв начин резултата от прехода от последните 30 години. Така че това беше началния импулс, да го кажем така. Точно така е, и един прекрасен актьорски състав, в който блести и Лилия Маравилия. Лилията е. Задачата е както винаги сложна, както винаги интересна. И едно прекрасно присъствие, което предполагаме е страшно провокативно, за да бъде човек на високо ниво. Да. Много беше приятно. Разбира се, много интересно като задача, както ти каза. Не само за мен, за целия актьорски състав. И най-хубавото е, че ние тръгнахме с страхотно желание и наистина с идеята да направим нещо... Нещо приятно, нещо добро, автентично, да можем да присъстваме така професионално и като музиканти. Защото това беше най-сложното. Ние другите неща горе-долу знаем как да ги правим. Но понеже наистина така бяхме приятелски настроени всички и имахме възможността да работим в едно време, което беше много трудно. Всичко беше затворено и, както си говорихме скоро с Вики, може би тази концентрация страшно много ни помогна, защото ние нямахме възможност да се разсейваме в други неща и за този кратък период от време трябваше да заснемем, като вече показваме някакви други музикални качества. Много ми е интересно, Митко Рачков, как на пианото се е развил. Това е интересно. Беше много интересно, защото те измислиха с Петър Дондаков, който е един от композиторите, да, заедно с Жоро Георгиев. Те измислиха уникална система на това как да научат човек, който не може да свири на пиано, да го научат бързо да свири конкретни неща. И тя разчиташе основно на цветове, на едни цветови таблици. И Митко като видя как другите се справят изключително добре, така положи много усилия. Той наистина, всъщност, в крайна сметка, той песните на Жиголи може да ги свири.
Не знам дали може да ги свири без цветовите таблици вече, но ще проверим. Трудна работа. Скоро на концертите. Да. Но това беше другия много, много важен момент за продукцията. Създаването на репертуарна група Жигули. Да. Група Жигули са творили, да го кажем, в края на 80-те и началото на 90-те години. И музиката трябваше да носи този заряд на бунт, на несъгласие, на съпротива, текстово да носи смисъла на онова време. И затова Петър Дондаков заедно с Жоро Георгиев и текст на Ивайло Вълчев, те създадаха така вътрешна драматургична конструкция в самите песни. Едната от песните, всъщност въпросната песен, Няма да е днес, тя пък всъщност е песен, която е написана в хода на филма, т.е. сега, 30 години по-късно от това време. И тя трябваше да носи пък така малко емоционалния натрупан опит през тези 30 години. Затова тя е малко по, как да кажа, малко по-баладична, малко по-поетична. Аз тук съм ти донесъл специално. Безкрайно благодаря. Донесъл съм ти диска с песните на оригиналните песни. И всъщност това беше за мен и за екипа ни предизвикателството, че ние трябваше в една филмова история да разкажем за музиката, не само за рок-музиката, да разкажем за музиката по принцип, за конфликта между поп-фолк и рок-музиката. Вътре има оперна музика, има вътре също, защото героинята на Ирини Жанбонас е всъщност оперна певица. Има и така, във филма се включиха и така наречени Рико Бенд, Веско Риков, които са буквално феноменални ромски музиканти, нали? И всъщност това е една музикална, емоционална амалгама от преживявания. В крайна сметка става въпрос наистина за какво стана 30 години по-късно. Нашето поколение, докъде стигна, защо стигна и как може да продължи напред. Доста сериозни въпроси. Аз лично нямам отговори на нито един от тях. Но е факт, че това е един филм, който наистина разказва за епохите, за връщането, за въобще артиста в наше време. И в този смисъл съм сигурен, че е изключително близка тази тема. О, да, да. Сега като слушах Вики, си дадох сметка всъщност колко много се заредихме ние, когато чухме парчетата. Защото първия път, когато Вики ни събра, каза, сега ще чуете, нали, парчетата, които са свирили група Жигули. И ние, нали, така много, и изведнъж като почнаха, и ние полудяхме, много ни хареса. И това, разбира се, много ни предизвика, защото... Да, първо, защото много харесваме музиката, която сътвориха. Второ, някакси вече виждахме живота на групата и, нали, тя вече имаше лице. И оттам нататък влязохме в взаимоотношенията, защото в крайна сметка това е филм, който се занимава основно с човешки взаимоотношения, съдби, ситуации, точно, в които как, да кажем, много хора ще се припознаят. Тук не става дума само за музиканти. Но. Аз това... На това се радвам, че публиката наистина, всеки се припознава по някакъв начин в ситуация, в герои, в някакво минало, някакво настояще. Вие припознавате ли се вашата героиня, която е лошичка така? Ами тя не е лоша, напротив, тя е много симпатична. Добре, заядлива, да кажем. Тя е изключително симпатична, но тя е олицетворение на този проблем, в който като избухна демокрацията, имаше хора, които смятаха, че ще пробият навън и ще разбият света, а след това 30 години по-късно трябва да се върнат тук и да го играят успешно и всъщност да прикриват една дълбока лична драма. Колко такива видяхме в годините. Ами да, че но ги хората ги посрещаха, те не можеха самите да повярват. Да. И това ми хареса, че моята в един момент, моята героиня, поради обстоятелствата си признава, сваля картите и си казвам, Господи, на тези хора колко им е било трудно непрекъснато да държат маската. Неминуеми процеси. Нещо пропускаме ли, Вики, в цялото? Разбира се, екипа огромен, ние не можем сега. Екипа огромен, това, което ми се струва, че някак си е важно, че ние устояхме на идеята да пуснем филма Пролетта. Някак си звездите се събраха и в момента се случва нещо, което, нали, то е резултат и на обстоятелства, не само, нали, на нашата работа,
но всъщност филма в момента се разпространява в кината почти даже с по-голям мащаб от Star Wars, да го кажем. И няма билети, което е всъщност страхът, голямото, да. Нали, въпреки ограниченията, въпреки страха, който провокувахме, и се радвам, че точно български филм, да не казвам наш филм, се радвам, че точно български филм може да помогне на филмовата индустрия в този момент на кината, защото те наистина преживяха много тежка криза. Не, и не само. Ние и тук призоваваме, че този филм трябва да се гледа. Въобще българското кино заслужава този шанс. А това е филм за зрителя. Той, той освен професионалните си качества, е лесно четим. Така съм дям. Аз не съм го гледал, ще си го гледам на спокойствие. Да, аз се радвам, че има филми, които са в готовност да излязат. Има български филми, които са в готовност Така, е, има. И се надявам това да стане скоро. Аз лично бих препоръчал, нали, на хората да гледат примерно два филма, които са продуцирани от Българска национална телевизия по някакъв начин. Един е Петя на моята Петя, филма за Петя Добаров, който много дълго време се задържа, а други могат да го видят тази вечер в кино Люмиер. В 8 часа мисля, че беше Сцени от живота на една актриса, една продукция на БНТ, която всъщност смятам, че заслужава да се види. Има много качествени заглавия и сега те първа ще предстоят. Много ви благодаря. Успех на филма от най-най-чисто сърце и много се радвам, че това се случва сега. Александра Гюзелева е в Сатиричния театър за премиерата на Тиха нощ. Сега ще видим, надявам се, ако не е така, дъжда не я е потопил. Привет, Дими! В Сатиричния театър миналата седмица в Комеди бар беше премиерата на Тиха нощ. Сега на 21-ви предстои втората премиера. Ето, този спектакъл не е мислен за пролетта. Естествено, заглавието навежда на коледната вечер. Но пък времето като че ли е напълно в унисон с преживяванията на главния герой. Това е моноспектакъл на Теодор Елмазов под режисурата и адаптация на текста. За автора на текста също ще поговорим на Валентин Ганев. Много коледно настроение и навън. Но този спектакъл си чакаше дълго своята реализация. Кога го замислихте всъщност? Миналата година, когато аз навърших 60 и гостувах в националната телевизия, тогава имахме намерение с Валю и с Сатиричния театър по някакъв начин да отбележим тази дата и да покажа на какво съм се научил през тези години, когато съм бил актьор. И точно в този текст, който твоя идеята. Да, не може да се каже, че съвсем моя. Тя и на Валю, и на театъра, и въобще някак си тук се събират всички линии в едно. И Коледата на Хари, макар че се появява сега, заради тази пандемия, която още от миналата година ни тормози и непрекъснато има някакъв локдаун, който отлага, дори сега, когато последния съвпадна отново с датите на премиерата. 26 и 27 март трябваше да излезе за празника на театъра, но ето, отмести с две седмици, но вече е факт и премиерата мина много добре на 15-ти, сега втора на 21-ви. Доволни са хората. Валю казва, че съм се справил. Не знам, имаше аплодисменти. Освен това, тя е такова представление, което съдържа в себе си абсолютно всички жанрове и е много богато и дава много сериозни възможности да покажеш какво можеш. И съм много благодарен, че ми си даде тази възможност. И Валентин Ганев, който неведнъж сме се срещали в ролята му на режисьор също така, който винаги подкрепя и работи актьорски с актьорите. Но да се върнем към текста, към автора на текста, Стивън Бърков. Мнозина от нашите зрители са го гледали в филми, но той гостува тук на тази сцена преди 9 години, английски актьор с злодеите на Шекспир. Невероятен спектакъл. Така че той пише и играе, може би, своите текстове, както е случай с Коледата на Хари, което тук носи заглавието Тиха нощ. Да, ние, както казвате, отдълго търсихме материал, с който да направим въпросния моноспектакъл, и Тео се сети за Стивън Бърков и за спектакъл. Взехме едно томче, което преровихме основно и се спряхме на Коледата на Хари като основа на нашия спектакъл, и вътре са включени мотиви от още две негови произведения. Тоест, нашия герой стана, гледахме да го приближим колкото се може повече до Тео, до човека актьор, до човека от нашата професия.
който изпитва не по-различни чувства, когато е изолиран, самотен. Но за Стивън Бърков говорим. Наистина забележителна фигура в театъра, и той е и драматург, и режисьор, и актьор. Той самия играе в една телевизионна адаптация на този текст под заглавие Тиха нощ, и затова ние посмяхме да сложим това име. Но сега съвсем различна интерпретация в от Тео Елмазов. Героят Хари самотен. Само да добавя, че има партньори на сцената, и това е една кукла, да. Както и видео с специалното участие на Александра Сърчеджиева. Да. Сценографията е на Красимир Вълканов. И... Аз имам много партньори, не само куклата, която великолепно бяха изработили колеги от ателието на Надфис, кукленото ателие, Нина, Диляна и Петър. И тя ми помага много, но не е само тя. Тя е нещо като моя вътрешен и глас, второто аз. Публиката, която участва, Краси Вълканов с едни невероятни клипчета, които допълва. Аз имам диалог с телевизора и много, много жанрове. И с кого ли не е един самотен човек, да. Който си мечтае и въобразява. Тук ще ви прекъсна, пожелавам на добър час на спектакъла. Нека да има дълъг живот, независимо от сезоните. 21 и 29 април. Заповядайте, гледайте. А сега предлагам нашите зрители и ти, Дими, да видим един кратък отказ от репетицията. Ами гимнастичките, питаш ли ги? Яся. От кого тази картичка? Уведомяваме ви, че абонамента ви изтече на... Така, продължаваме с още една премиера. Това са бележките под линия от Мирела Иванова. Ето, тук си имаме и програма, и всичко, както се казва, са ни донесли в студиото. Мирела Иванова е тук, както и Параскева Джокелова. Много се радвам, добър че ден. Сте добър ден. Тук при нас. И така, какви са бележките под линията, Мирела? Ако мога така да ви попитам директно. Разбира се, бележките под линия са част от премълчаните истини, тайни, съзвездия от думи в нашия живот. Понякога не ни се иска да ги прочетем, но тук в великолепното, живо, искрящо представление, което режисьорката Катя Петрова направи на сцена Апостол Карамите в Народния театър, 6 актриси, знакови, прекрасни, с огромни енергии. Ами да ги кажем тези актриси. Да. Четат, осмеляват се да стигнат до там, до тайните, до бележките под линия. Тук е Параскева Джукелова, но непременно трябва да кажем, че в представлението участват Мария Каварджикова, Вяра Табакова, Илияна Коджабашева, Ани Пападопол, Ирина Митева. И това е един великолепен ансамбъл, един великолепен екип, който заедно с сценографа Борис Далчев и хореографката Ана Пампулова създадоха това изкрящо представление. С музиката на Христо Йоцов. И това женско има съспенс. Така ли? Какъв е Параскева? Ами има съспенс, защото не се знае кой е мъжът, кой е бащата. Имаме такива въпроси, драми, такива да. Питания, да. Липсващия баща, отсъстващия мъж. Оказа се, че жените на прехода и постпреходни, не знам вече какви сме, много често се налага да носим всичко на гърба си, и мъжете включително, а понякога и отсъствието им. Звучи много драматично. Няколко милиона години, според мен, е така, както да. Има хумунхумус. Звучи много драматично, но всъщност е поднесено с много красота, с много поезия, с много хумор. Моята героиня е, може да го кажем, една цинична, саркастична душа,
И тук по повод на това, което видяхме преди малко от към президентството, имам една реплика, която много си обичам, и тя е: някакви изчадия ни измъкнаха всичко изпод носа, овъргаляха ни, стъпкаха ни смисъла, наложиха ни дивашките си норми и безкусици, а ние сме тръгнали изкуство да правим. Аз не виждам никакви паралели вашите думи с настоящето. Не знам даже какво имате пред нея. Е... Абсолютно. Хубаво звучи репликата, иначе. Да, не е съвсем абстрактна. Не. Макар че... Малко повече за драматургията, Мира, защото Параскея подсказва едни интересни посоки. Защото ясно, че всички търсим мъжа, дори в себе си понякога. Не, всички търсим любовта. Е, да. Подкрепата също така. Да, разбирането, умението да говорим помежду си, да се чуваме. Всъщност, Параскева вече... Като в парламента, вече... да. Извиняйте. Не. При нас е по-добре. Да. Поне абсурдът е откровен. Да. И е превърнат в изкуство. Идеята ми беше, още когато преди 5 години написах тази пиеса, да разкажа тъкмо за личностните счупвания и зараствания на криво, които се случиха у хората, но да го разкажа през женската гледна точка. Естествено, вътре има знаменития драматургичен триъгълник, три сестри, три дъщери, които растат по различен начин под крилото на една артистична, бореща се, преинтересна жена в ролята й Мария Каварджикова. Лиза, Мария Каварджикова. Това е актрисата Юлия Знеполска. Двете близначки са Ани Пападопол и Илияна Коджебашева. А изтърсачето е Ирина Митева. Значи... Прекрасно. Мирела, кога можем да гледаме отново постановката, защото сега събота и неделя, който е изпуснал да я види за пръв път, като мен, ще трябва да се нахвърли в сцена. Ами не знам вече дали има билети, дали има още билети за На цветница играем следващото си представление на 25-ти. Вече сме на 50%, така че може сигурно да ще има шанс. Мъничко, да. Шансове, но през май също има на 4-ти, 21-ти, 27-ми. И от сега има много голямо любопитство към това представление. Има си хас с такива прекрасни актриси. Мога да кажа, че от първите срещи с публика ние бяхме изненадани колко топло го прие публиката, как се смяха, как плакаха дори. Всички сме зажаднели на за хубаво изкуство, че... Да, предлагаме го. Обкръжаващата ни плесене не само от времето, но и от други ситуации. Нещо за финал, преди, тъй като всеки момент очаквам, аз съм в пълно напрежение. Тук гледаме представителите на БСП, чакаме президента. Мисля, че всички се радваме, че след 4 отложени премиери, най-после петата се състоя. Да, трябваше да бъде премиерата ни през октомври-ноември. След 5 неуспешни опита, на пролет, ето. Благодарни сме на Народния театър, на вълнуващата публика, която... пред която вече няколко пъти представихме своите бележки под линия, своя прочит на времето, своя женски прочит на времето. Още веднъж искам да кажа аз, че прекрасна режисурата на Катя Петрова. Тя има много особено чувство, да, за защото тя е движение, човек с такава за... фантазия, да, толкова свързана така и с кукленото изкуство, което предполага на едно нас ни беше още много, две ново нива. Това да. Преживяване, но мисля, че интересна сплав се получи. Така че се получи едно красиво представление. И толкова много жени на сцената. Нямаше ли някакви драматични сблъсъци? Като разбира живот? Се, че има. Винаги има. Ето, това е. Винаги има, но остават в бележките под линия, които няма да четем за сега. Но пък има и някаква солидарност, която вие мъжете не може да разберете. Не, в никакъв случай. Ние почти нищо не може да разберем за жените, така или иначе. Надяваме се да разберете поне поезията в този спектакъл в това и нямаме. Красотата, която шесте актриси по изключително блестящ начин поднасят на сцената. С най-голямо удоволствие, още от Цветница, препоръчваме и на нашите зрители бележките под линия от Мирела Иванова е новият спектакъл. Ние продължаваме напред с един прекрасен гост, който дойде тук специално за нашето предаване в петък, но парламентарната история прекъсна неговото участие. Това е световно известният тенор, диригент и композитор Хосе Кура, който взе участие в събота в концерта в памет на Камен Чане в Пловдив.
на 17 април, съответно събота, заедно с Таня Иванова и друга оперна звезда Леонардо Каими. Те представиха концертно изпълнение на операта от Пучини Манон Леско. Вижте какво сподели нашият скъп гост пред камерата ни. Allora, è molto simpatica questa situazione di vedere in TV cosa sta succedendo adesso in Parlamento. Molto interessante questa situazione da gledare in momento che cosa succede al Parlamento. E di sentire che in qualche momento potete mandare in onda questa conversazione. E da znam che po някое време може да излъчите и този наш разговор. Come una distrazione, un po' di aria fresca per il pubblico. Нещо като свеж полъх за публиката. In tanta litigio. Сред всичко това, което се случва, караници или... E quindi ancora una volta noi artisti abbiamo questa missione, no? Ще изпълним нашата мисия. Di strara, di portare un po' di serenità al pubblico. Да разсеем и да дадем малко свеж глътка въздух на публиката. In questo momento è perfetto. Това е перфектният момент за това. E sono qua esattamente sì per questo, per Manon Lescaut. Тук съм точно за това, за Manon Lescaut. In onore di Carmen Chan. В чест на... Камен Чанев. Quando m'hanno chiamato l'anno scorso, когато ми се обадиха миналата година, non poteva crederlo evidentemente. Аз не можех да повярвам, разбира се. Soprattutto perché qualche mese prima eravamo stati insieme. Още повече, че няколко месеца преди това ние бяхме заедно. Io ricordo sono venuto qua per fare Otello. Спомням си, бях тук за да пея Otello. E Otello con Tania. Otello с Таня. С Таня Иванова точно така. E Камен veniva alle prove. Камен идваше на репетиции. E diceva voglio fare Otello, voglio fare Otello. Аз един ден искам да изпея Otello. E quindi sono venuto qua per vedere come lo fai per на репетициите, за да те гледам и да попивам от теб. Ed era così testardo, и беше толкова твърдоглав и упорит, che anche quando era già malato, че дори вече, когато е бил болен, non ha voluto cancellare suo Otello. Не пожела да откаже изпълнението. Ha debuttato Otello, дебютира в Otello, ha fatto quello che voleva, изпълни това, което искаше, e poi è partito. И след това отлетя. Come artista è geniale. Като артист това беше гениален ход. È triste, certo. Тъжен. Per tutti noi, per sua moglie. За всички нас и за съпругата му най-вече. Ma è partito nel modo più romantico. Но си тръгна по най-романтичния за един артист начин. Абсолютно съм съгласен. Както се казва, смъртта на сцената е така височината на един артистичен живот. Той беше наш много близък приятел на нашето предаване и наш личен. Ние изпитвахме искрено възхищение към него. И не знам дали вие сте съгласен, той беше не само голям артист, но и много голям човек. Аз не успях да се запозна с Камен като личност. Апарте кои 10 giorni delle prove di Otello. Тези 10 дни, в които се засичахме на репетиция. In Spagna diciamo che в Испания казваме, che in una coppia, че в една двойка, una parte della coppia è sempre il riflesso dell'altra. Едната част от двойката винаги отражение на другата. E io conosco bene Tania. Аз познавам добре Таня. Quindi solo posso immaginare com'era Carmen. Само през нея мога да си представя какъв е Таня е il suo riflesso. Ако Таня е била негово отражение. E viceversa. И обратно. Таня е също един изключителен изпълнител, един изключителен артист, както се казва, и ние с нейната болка живеем и това е съвсем нормално в тази ситуация. Чуваме вече още на предварителните репетиции за нейното изпълнение в Манон Леско, какво потресение е предизвикала. Sì, la prova di ieri è una prova molto speciale. Да, сношната генерална репетиция е много специална. Non solo per l'emozione di del tributo a Carmen и отдаването на честа. Ma anche perché la prima volta in un anno. Но и защото за първи път за една година. Che tutta l'orchestra si trova insieme. Успяхме да съберем пълния състав на оркестъра. Per i problemi di Covid. Който до сега не се беше случвало заради проблеми от COVID. E quindi io ho fatto ieri un esempio. И аз вчера направих един такъв пример. Come se una squadra di calcio. Че това е като един футболен отбор. Non gioca per un anno. Който не е играл една година. La prima partita dopo un anno. И изведнъж след една година първата футболна среща. È più emozionale che sport. По-скоро емоционално, отколкото чи спорт. E ieri l'orchestra, вчера оркестра, era molto commossa, беше изключително развълнувана, per poter suonare insieme un'altra volta. За това, че могат да свират отново всички заедно. E si sentivano questi nervi. И се усещаше дори и нервност. De prima partita. На първото, на премиерата или нали на първия матч. E quindi pian piano tutto лека по лека si è assestato. Всичко се намести. È importante che era una prova.
Важно беше, че все пак е репетиция, въпреки че с публика. И смятам, че сме готови за утре. Per la vera partita. За истинския матч. Аз не се съмнявам в това. Още повече, че за пловдивската, но не само и за софийската публика, която ще даде специално за това събитие в Пловдив, едно огромно събитие. Не само почета към Камен, но и възможността да види вас. Вие сте едно от най-големите имена в оперната музика в момента и за нас това е огромно щастие да можем да бъдем, както се казва, на една сцена с вас в кавички. Noi siamo tristi perché non possiamo vendere più biglietti. Защото не можем да продадем толкова билети. Solo un terzo del teatro. Една трета, знаете. Però la buona notizia è che registriamo. Добрата новина е, че ще го запишем. Così da poter poi trasmetterlo per tutti. И така ще можем да го излъчим за по-широк кръг публика. Trovo un grande piacere veramente a fare questo. Намирам огромно удоволствие да правя това. Non solo piacere musicale. Не само музикално удоволствие. Ho scoperto una buonissima orchestra. Открих един изключително добър оркестър тук. Purtroppo non possiamo farlo con il coro. За съжаление, се лишихме от присъствието на хор. Sempre per COVID. Пак заради здравословни COVID причини. Perché avere 40 persone in scena che cantano. Да извадим 40 души на сцена, които пеят. È molto pericoloso. Това е изключително опасно. Quindi abbiamo dovuto tagliare. Така че се наложи да отрежем хоровите части от операта. Ma la intensità del fattore umano è talmente forte. Intensitetът на човешкия фактор е толкова силен в момента. Che domani sarà tanto importante quanto la musica. Утре това ще бъде толкова важно колкото самата музика. E con un po' di fortuna и с малко късмет segnerà l'inizio di una collaborazione. Ще бележи началото di tanti anni futuri. Едно сътрудничество, с което имам намерение да продължа години напред. Mi trovo in un momento della mia vita dove mi piace lavorare. В такъв етап от живота си, в който ми харесва да работя. Non solo alto livello musicale. Не само на високи ma anche alto livello umano. Но и на високи човешки нива. E questo nel mondo molto difficile oggigiorno. И това в днешно време в света е много трудно постижимо. E questo lo sto trovando a Plovdiv. И аз това намирам в момента в Пловдив за себе си. Ма за нас ще бъде изключително щастие като почитатели на красивата музика на операта. Това да е два така първата ни среща с вас, това ще бъде истинско щастие да продължи тази любов, това сътрудничество на местна почва. Няма как да ви питам като артист, глобален артист с поглед върху всички процеси, които се случват в света. Каква е вашата позиция за ситуацията, която живеем вече две години? Sulla situazione che viviamo tutti già due anni. Io penso che il COVID. Аз смятам, че COVID in un certo senso в определен смисъл serva. Послужи. Dico questo con molta delicatezza. Казвам това с много внимателно и деликатно. Perché c'è tanto dolore anche. Защото е свързано с много болка. Però serva perché il COVID ha. Но послужи. Спянато. За това, че COVID изравни. Gli ego. Еготата ни. Di tutti. На всички. Adesso il COVID non ti chiede se sei famoso, se non sei famoso. Не те пита известен ли си, не си ли. Se hai soldi, se non hai soldi. Имаш ли пари, нямаш ли пари. Se sei un politico importante. Политик важен ли си. Se sei un politico debutante. Или си дебютираш политик. Non guarda in faccia nessuno. COVID не гледа в лицето никого. Quindi tutti adesso siamo. Всички сме равни изведнъж. E noi nel show business. И ние в шоу бизнеса. Abbiamo ricevuto un messaggio molto forte. Получихме изключително силно послание. Siamo necessari. Ние сме необходими. E meglio con noi che senza di noi. По-добре е с нас, отколкото без нас. Ma non siamo indispensabili. Но не сме задължителни. Тоест не сме немислими. E questa differenza. Тази тънка разлика. Necessari e indispensabili. Между необходими и такива, без които не може. È molto sottile. Е много тънка. E ci serve per essere più umili. И това ни послужи да стане малко по-скромни. E questo per me è la lezione più importante per il mondo dello spettacolo. Най-важният урок, който получи света на спектакъла. E io spero che tutti impariamo di questa lezione. И аз се надявам всички да сме се получили от този урок. Когато големите артисти са и умни и хора, аз изпитвам истинско щастие, за което ви благодаря за тази среща. Io personalmente sono estremamente felice e vi ringrazio veramente per questo incontro. На добър час.
А както видяхте, уважаеми зрители, малко импровизиран беше нашия разговор с този изключителен артист и човек, но това е положението, нямаше как да го изпуснем. Както и продължава нашата така световно артистична процесия в нашето предаване, специално за Култура БГ. Един от водещите циклари в света, Гидон Кремер, който е в София за два концерта с Софийската филхармония, проведе един изключително интересен разговор с Даниела Лалова. А иначе на 22 април предстои втория концерт, който ще бъде под диригентската палка на Уруш Лайовиц. Немалко артисти изпитват нуждата да направят нещо повече, нещо отвъд музиката, но някои не успяват, защото служат единствено на себе си. Използват музиката като инструмент да си придадат важност. Смятам, че задължението на един истински талант е да служи на публиката в хубавия смисъл на думата. Тази мисъл, към която се придържам в целия си съзнателен живот, много ми помогна, но все още се опитвам да мисля по-малко за себе си и повече за онова, което правя. Радостен съм да бъда отново в България след толкова много години. Бегло си спомням последния път, в който бях тук. Мисля, че беше преди около 50 години. Бях тук с камерния си оркестър Камерата Балтика на фестивал в Русе и истински ми хареса града. Смятате себе си повече за интерпретатор, отколкото за музикант. Името ви се свързва с композитори като Алфред Шнитке, Луиджи Ноно и Гия Канчели. Работният процес взаимен ли е или им се доверявате напълно? Благодаря ви за този въпрос. За мен композиторите винаги са били вдъхновение и се опитвам да им помагам максимално много, когато работим. Ще ви го кажа така. Да представя музика, която не е популярна все още, е най-важното за мен. Разбира се, обичам безкрайно и композитори като Бетовен и Бах и вечно търся баланс между миналото и настоящето в музиката. Иска ми се да построя мост между двете. Смятам се и за музикант, но мисията ми е да интерпретирам. Някак си двете неща вървят ръка за ръка. Винаги имам личен подход към произведението, което трябва да изсвиря и не обичам да бъде изпълнявано просто машинално. Трябва му душа. Музиката мисия ли е във вашия живот или е просто работа? Мисия е, особено сега в това, което ни се случва с пандемията. Смятам, че задачата на музиката сега е да събуди хората и да им покаже различна гледна точка. Във време, в което е трудно, трябва да се учим чрез музиката да изживяваме, да преживяваме всичко около нас, всеки момент. Щастлив съм, че мога да изляза на сцената тук, в села България, защото в световен мащаб не работи почти нищо в тази индустрия. Прекрасно е да съм тук. А цигулката е естественото продължение на тялото и духа ми. За мен това е най-съвършеният инструмент, чрез който мога да изразя себе си. Музиката е моя глас, с който се обръщам към хората. Дори 10 човека в една пълна зала да бъдат докоснати от изпълнението ми, аз съм щастлив. Ако целият ви живот до този момент беше мелодия, коя щеше да бъде тя? Мелодия. Не мога да обвържа живота с мелодия, а по-скоро с безкрайна поредица от акорди и съм благодарен на съдбата, че успях да преживея толкова много неща тези години. Но все пак, ако се замисля за произведение, което ме описва, може би ще бъде Зимен път на Франц Шуберт. Всяка част от него. Вчера беше матинето, в който гениалният циклар свири под диригентската палка на Найден Тодоров, произведение от Моцарт и Шуман, ако не се лъжа. Но на 22 април все още имате някакъв хипотетичен шанс, уважаеми зрители, да го чуете под диригентската палка на Уруш Лайовиц. Това беше от нас за днес. Цялото предаване или част от него можете да гледате на bnt.bg, във Facebook страницата ни и въобще през всякакви лични и обществени интернет портали. Желаем ви приятен ден. Бъдете с нас и утре в 11. А сега останете с богатата програма на Българската национална телевизия, свързана с политическата, пък и не само обстановка.